Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители. Още с конституирането си резултатът от действията на тази комисия беше предизвестен. От самото начало очаквах заключението да доведе до отлагане или прекратяване на процедурата или връщането в една изходна фаза. Поради някакъв незначителен или формален повод, било то липсата на министерски подпис при утвърждаване на методологията или неназначена хигиенистка в междуведомствената работна група. Тези съмнения, между другото, се потвърдиха и от последните изказвания на министър-председателя, според когото модернизацията на българската авиация не е от първостепенно значение. Според мен, от самото си създаване тази комисия се ръководи от три основополагащи цели. Първо, да се превърне в инструмент за водене на война с президентската институция. Второ, да забави или спре процедурата. И трето, да угодно да пренареди кандидатите с уклон към една определена оферта. Колкото до самия доклад, на мен ми прави впечатление, че липсва причинно-следствена връзка между отделните му части. Тоест, тотално е загубена връзката между констативната част и заключенията. И давам един нагледен пример. Мисля, че господин Бойчев спомена. В края на изводите се прави констатация, че е постъпила една четвърта оферта, която отговаря на финансовите параметри. Само, че в заключението не се казва трябва ли да се вземе под внимание тази оферта, ако да, защо или не трябва. Доклада изобилства от подобни констатации, които не намират своето измерение в заключенията. Всичко това, според мен, води до липса на конкретизация, която пък създава възможност за интерпретация на препоръките на комисията в зависимост от предпочитанията на правителство, премиер или след вчерашното гласуване на някои други фактори в тази зала. Със сигурност мога да кажа, че това означава край на процедурата за тази година, най-вероятно и за следващата, което води до загуба на 400 милиона лева. Но основния... Адмирал Манушев, извинявайте, не ви чух, говоря. Да. Моля ви, господин Витанов, не влизате в диалог за завод. Всъщност, основният въпрос според мен е дали тази процедура ще стартира отново, защото според мен истинската причина за създаването на тази комисия беше търсенето на алиби за отказ от модернизация на българската авиация. Благодаря ви за внимание. Благодаря ви, господин Витанов. Има ли други изказвания?